Даниела, ти прекара един невероятен прекрасен ден в фабриката за усмивки. Кое е това, което си взимаш? Първото нещо, което ми направи впечатление, е отношението ви към пациентите и към целия екип. Просто цялостната атмосфера е много приятелска, много уютно, много добре се чувства всеки, който влезе тук. Второто нещо е работата, която извършвате, усилието, което полагате. Всичкият този труд, който стои зад това, което сте свършили. Определено нещото, което не се вижда, а всъщност си личи от всякъде. Това мога да кажа. Би ми се искало също един ден да мога да го взема. Третото, може би организацията в практиката ви и документацията. Всичко е толкова изрядно, пълно, фотозаснемането на всяка една стъпка. Кое смяташ, че е това, което още отутре буквално ще кажеш, това трябва да го въведа веднага? Може би да държа много повече на хигиената, защото да, аз всеки път говоря за това, но пациентите някакси го приемат като нещо дребно и не му обръщат много внимание. Може би трябва да съм по-твърда за хигиената, защото ние знаем колко е важно, но пациентите не го разбират. Това е едното. Веднага, кое е второто, което веднага може да приемеш? Може би да си подобря ергономията на работа. Определено, понеже като видях вие как работите, няма нищо общо за самия начин на работа. И да, това е много важно също. И въпреки, че все още работя сама, също има неща, които могат да се подобрят. Определено в начина на работа, в ергономията. Да. То някой път, когато работиш сам, е най-важно тогава да си го поделиш, защото няма кой ти помага и трябва да ти е супер ергономично. Точно така е. А и другото е, че като дойде вече втори човек, ти знаеш какво точно искаш да се случи и всъщност е много... Много е лесно да обучиш втория човек да прави нещата правилно. При мен усещам, че има един лек хаос, когато, това е нормално. Когато работя сама. Да. Винаги. Винаги има какво да се изпипа и да се подобри. И трето нещо, което можеш да си вземеш веднага. Ами това също, че давате награди на пациентите, когато когато са направили нещо както трябва. Дали имат добра хигиена, или са дошли на време. Тези малки подаръчета ги мотивирате и всъщност да правите нещата по-лесни. Награждаване видя на пациента, това не се вписва много в протоколите на лечение. Какво почувства, като го видя този тинейджер страхотен? С майка си влезнаха с толкова радост и емоция? Почувствах се не като в лечебно заведение, а по-скоро като в семейство. Определено така го почувствах. И да, тази цялостна атмосфера, която създавате, много ми харесва, определено. Пациентите също се усещат сякаш, не сякаш, те определено също имат заслуга за лечението си, но някакси като има и награждаване накрая, още по-силно се усеща. За мен е интересно, кои са трите неща, които очевидно няма да можеш да въведеш утре или следващите 5-6 дена, може би дори следващия месец няма да ще ти е предизвикателно, но би искала да ги вкараш в практиката си, да кажем, до 6 месеца или до една година. Ами, до 6 месеца със сигурност ще се постарая да си купя фотоапарат, защото наистина има огромна разлика. Да. Просто колкото и хубав телефон да имаш, да фотоапарат... Да купиш и да снимаш, и да почнеш да снимаш, да уточним, защото купуването е лесната част. Да, и да се науча да снимам, защото това също не е лесна работа. Другото, което е... Но може би повече от година за напред, да, бих си намерила помощник. И трето ли трябва да кажа? Да, и трето помисли, трето, което ще отнеме. Повечко време. Повечко време ще отнеме. Повечко време. Може би рецепция. Тази подреденост на документацията, нали, толкова изрядна да е. Защото със сигурност в момента моята не е, но да. Бих се постарала да стане толкова изрядна като ваша. Кое беше според тебе, успя ли да откриеш това нещо, което е пред очите ти, а в първи момент не го виждаше? Може би комуникацията между всички вас от екипа, която всъщност е много деликатна, а всъщност си вършите много добре работата, точно както трябва, в точния момент, както трябва да се получи, а това не е толкова... забелязващо се. Много, много финно и деликатно го вършите и
И пак казвам с усмивка. Всичко се случва с усмивка тук и с добро настроение, което някак си за работно място е приятно, странно. Нали, наистина много, много учудващо приятно, защото все пак това е работното ви място. И вие тук се чувствате добре, поне така, да. Аз всъщност наистина съм установил, че важно е на пациенти да им е много приятно. Пациентът е царя, той е най-важният, разбира се, но е супер важно и на екипа да му е супер приятно. Да. Като в крайна сметка екипа пък е той, който доставя услугата на пациента. И когато се получи това нещо, да има взаимоотношение между пациент и лекуващия екип, целия, защото всички участват в това нещо, става такъв магически момент. Да. В който всъщност много често пациентите си казват, това е място, в което искам да бъда. Защото не просто ще ми се случи някакъв резултат, а и защото и това, което ще преживее по пътя, е важно. Защото това е важно и за пациентите, важно е и за нас. Важно е не само какво постигат, а какви стават по пътя. Докато го постигнеш, защото това отнема 2-3 години това лечение. И също един тинейджър 2-3 години, ние го виждаме в най-уникалния момент от 11 до 13 годишна възраст. И в този момент той се променя пред очите, но всъщност ние също може да допринесем за това той да развие някакви качества. И обратното, пациента пък ни провокира или ни предизвиква буквално в някой път, в добрия смисъл, някой път ни тества малко колко сме търпеливи, но в крайна сметка ни дава шанс и ние да се подобрим, да станем по-добре. Да, двустранен процес. Двустранно. Даниела, ти днеска беше на един преглед от доктор Дениса Димитрова направи. И всъщност тя заведе пациента в нейните мечти, като я попита как иска да изглежда и въобще какво си представя, че ще се случи, когато мине лечението, как би искала да изглежда, и в крайна сметка пациента се разчувства доста, разплака се, но в крайна сметка изрази себе си накрая и своето желание. Как ти се стори този преглед? Ами, първо, това, което ми направи впечатление, беше, че вие много време говорихте, просто обсъждахте варианти още преди да сте я прегледала, което за мен беше много важно, защото при нас всеки може просто да прегледа зъбите, просто да даде някакво решение, но вие много преди това просто говорихте с нея, за да я предразположите. И някак си целият преглед беше с много грижа към нея. И най-вероятно тя го е усетила и затова се разчувства. Това е първата причина според мен. И другата беше, че просто е усетила, че има възможност да подобри усмивката си и че това е правилното място. Така смятам, че тя се е почувствала. Така аз го усетих. И да, прегледа беше много с грижа и любов към нея. В един момент пациента осъзнава, че той може да вземе правилното решение и да промени съдбата си, буквално да промени живота си. Да каже край, спирам, стоп, до тук няма повече развалени зъби, няма повече да не знам как да си мия зъбите, няма да ще намаля захарта, спирам, подреждам си зъбите, оправям си това, което имам и водя нов живот. Имам нова усмивка, изразявам по нов начин себе си. И само да допълня това, което много ми хареса, което и казахте, че няма да й предложите лечение, което да е горе-долу. Нали? Или ще както трябва, или по-добре да не започвате, което също много ми хареса. Съответно, така си отсявате пациентите. Наистина е така. Благодаря ти, че беше нас гост днеска и ти пожелавам това, което видя, наистина да оживее в твоята практика. Естествено да го адаптираш, да го направиш по твой начин и да изразиш това, което си ти, в крайна сметка. И със сигурност това ще привлече точно твоите пациенти, които ще видят теб и твоята услуга, която предлагаш. И аз много благодаря за възможността. Беше наистина страхотно. Благодаря. Благодаря.